Много често към мен се обръщат клиенти, които казват, че не могат да забравят определен човек. След раздялата, след като този човек е направил друг избор, когато не е избрал тях. Какво се крие за това? Любов ли е това или емоционална зависимост? Останете до края на това видео, там ще разберете какво е необходимо да направите, за да се справите с тази ситуация. Ако разпознавате някъде себе си, наистина е важно да разберете как да излезете от този омагьосан кръг. И така, много често не забравяте даден човек, който си е тръгнал от вас, не защото е толкова брилянтен, не защото е толкова перфектен, не защото толкова много го обичате. Всъщност, защото той с своето действие или със своята фраза "аз не те избирам" е подкопал вашата самооценка и ви е накарал да се съмнявате в себе си. Какво може да направите вие? Много често хората, които са изоставени, започват да живеят с илюзията, че след като преследват този човек, след като не го пуснат от живота си, въпреки че той е избрал друг път, е направил друг избор и не е избрал тях, те живеят с илюзията, че могат да се реабилитират, да се докажат в неговите очи. И той все пак някъде да размисли, да се завърне и да направи избор в посока на тях. Доколко това се случва, това е друга тема. Вторият път, който е здравословният път, който е независимият път, това е да потърсите вътрешните опори в себе си и да работите върху себе си, върху вашата самооценка и върху всички онези слепи места, всички онези дефицити, които ви пречат да обичате себе си. Защото само когато обичате себе си, само когато сте цялостни, ще бъдете избрани от здравословни, от достойни партньори. И тук, в края на това видео, ви обещах да ви кажа най-важното. Когато някой друг или когато другият не ви избира, когато не избира вас, вие изберете себе си. Изберете личностното развитие, инвестирайте в себе си, във вашата самооценка, в лични граници. Разберете кои са критериите за здравословни отношения и с какво сте били